А сега искам да ви обърна внимание на една изложба. Снимки от старите ленти. Събрали сме прекрасни снимки от членовете на нашите клубове, от техните абитюренски балове, от техните сватби, от техните баби и искам да се разходим с оператора до тези снимки, за да ви кажа, че една от най-старите снимки е през 1921 година. Да, има свидетелство за брак от 1945 година и тук ето може да видите снимките на вашите баби, прабаби, прадядовци, да видиме тоалетите, които са носили. Тук може да видите дечица от първи клас с какви тоалети са имали в детската градина и в първи клас. Сега, тук виждам и Елена като... Да, Елена, кажи ми от кога е като абитюрентка. Ами, това е 70-та година, абитюренти. Завършихме в гимназия Димитър Благоев и моя приятел от механотехникума. Да. Да, парк Каменица с моите синове, детска градина Детелина, училище Васил Левски, където учиха. Аз учих там. Коя е детска градина? Ето е Детелина. Ето е. Детска градина Детелина, училище Васил Левски. Завършиха синовете, внуците и сега сме студенти вече. Да. Това свидетелство е от 1941 година, свидетелство за венчавка. А най-старата снимка сега ще ви я покажа. Тя е от 1921 година. Интересни са и войника от 1921. Интересни са снимките, които са ни подготвили нашите участници. Тези спомени се пазят, защото който помни миналото, има и бъдеще, нали така? Не трябва всички да откриваме топлата вода, а да се наслаждаваме на това, което са открили. Тук виждам госпожа Невена Кичукова да ни каже, харесва ли ви изложбата? Прекрасна е. Прекрасна е изложбата. Пазя вкъщи. Ако знаех, щях да донеса и аз. Да. Надявам се следващия път още повече снимки. Наистина това е една много ценна изложба.